Коя е най-евтината хранителна верига в Испания? Нека сега да разберем. Оля, бебе, си привет на всички. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Вилиана и живея в Испания. Днес ще си говорим за хранителните вериги в Испания и ще разберем коя от всичките хранителни вериги е най-евтина, за да пазарувате. Това видео ще влезе в употреба както за туристи, така и за хора, които смятат да се преместят в Испания или вече са го направили, така че нека и да започваме. Оле, бе, време е да си пазарувам храна, така че нека да отидем заедно до Меркадона и да видим колко ще ни излезе един пазар за седмица. Като имам останало мляко и домати, съответно няма да купувам мляко и домати, защото първо не мисля, че няколко евро ще ви объркат сметката толкова, второ няма да хвърлям храна за видеа. Вече стигнах до Меркадона и имам ясен списък, по който да се водя. Нека да ви направя хол на всичко, което си взех. На първо място си взех 2 пакета салати, защото ги обожавам. Който ми гледа видеята знае, аз съм лутвен на пакетираните салати. В Испания са много ефтини, така че си струва. Имаме моцарела на кръгчета, използвам си я за сандвичи. Взех си чоризо, ето така 4 броя, аз го обожавам чоризо. Това ми е един от любимите салами. Взех си шампуан, който ще изкарам от цената, защото не беше честно. Не си взимам всяка седмица шампуан, просто ми свърши и трябваше да си взема. Взех си един шоколад. Казах си, че ако сметката ми е до определена сума, ще си взема сладко и успях да се справя. Разбира се, най-любимия ми ананас. Този е супер грамаден, може би е 2 кг и нещо. Имаме топено сирене, който ходи в Меркадона да го пробва. Тази марка ми е най-любимата, продавате в Меркадона. Една свещ, ароматна. Аз си взимам всяка седмица свещи, така че няма да изкарвам от цената, защото просто трябва да го правя във всеки един магазин. Освен това беше около 2 евро. Още нещо сладко си взех от тези бисквити на Бишков. Целият пакет беше около 1,80 евро, не съм сигурна. Една краставичка. Имам, аз по принцип не си взимам по много зеленчуци, защото се развалят, ако не ги изям на време. Имам 3 такива кефирчета, 3 са, не знам къде е третия. Имам 2 броя авокадо. Те дигнаха малко цената, по принцип авокадото е скъпо навсякъде, но аз го ям постоянно, така че си взех. По принцип си взимам плъшко филе, обаче реших да изпробвам бекона и си взех един пакет бекон. Той беше около 2,30 евро и сега преминавам към втората част. Тук имаме един пакет свинско месо, от който съм доволна, че си го взех. Аз по принцип месо не ям много, но напоследък ми се е прияло и си взех гъби. Аз обожавам гъби, ям ги с всичко, на салата, на всичко ги правя като. Ето го и другото кефирче за пиене. От Меркадона продават ето такъв кефир, който е като кисело мляко. Аз го обожавам. Наистина обичам кефир. Няма значение дали е натурален или вкус, се го ям. Взех си бейгали. Напоследък нещо ме е прихванала ерата да си правя сандвичи с бейгали и се взех едно броколи. Имам сметани, останали отпреди. Казах ви, няма да взимам храна, която имам вече. Аз имам сметани, 3 домата и малко мляко останало. Оризовки, обожавам оризовки, винаги ям оризовки. И който идва в Испания, задължително да пробва този чипс. Това ми е най-любимия чипс от Меркадона. Само в Меркадона съм го срещала. 1 евро. Аз взех 2 пакета, защото съм го отворила. Хора, това е най-уникалното нещо. Наистина, задължително, ако идвате в Испания, отидете до Меркадона да се го вземете. Всичкото това удоволствие ми излезе 38 евро и 86 цента, като сега ще изкарам шампуана, който беше около 4 евро, за да е максимално честно, защото не си взимам всяка седмица шампуан. Няма значение, шампуана е бил 2 евро и 5 цента и общата сметка накрая се получи 36 евро и 81 цента, макар че нямаше много смисъл да изкарвам шампуана, защото така или иначе трябва да си взема мляко и минерална вода. Аз пия минерална вода, тя е 70 цента, по принцип почти навсякъде 5 литрова туба, но нямаше смисъл да я мъкна от Меркадона, защото е на километър и нещо от нас и просто предпочитам да взема от по-близкия магазин. Като цяло за 1-2 евро не мисля, че ще ви обърка толкова много, но за седмицата, за един човек, за около 40 евро си напазарувах и ще ми е интересно да сравним цените и с другите магазини.
магазини. Оле, без днес е ред за пазар и се връщам от лекции, понеже магазинът ще затвори. Нямах време да снимам стаята, но сме пред Aura Mas, така че нека да влизаме. Привет, вече от моята стая ще ви покажа какво си взех, като платих всичко на 2 пъти, защото първия път се развали системата за плащане с карта и имах само 30 евро в кеш и трябваше да се върна, да оставя някои неща и отивам на касата вече 30 минути по-късно, защото имаше много хора, защото с една паника в магазина. И касиерката ми вика в кеш или с карта. И аз се гледам, викам как в кеш или с карта. Какво имате предвид? Тя вика, не, то не се оправи системата преди малко. И аз питах, нали, за какво не са казали в магазина. Няма значение, малко се ядосах. Но, купих си свинско месо, една такава салата, едни моцарелки, кайма си взех, мляко, ананас, разбира се. Взех си айсберг, цяла зелка айсберг. Взех си 2 краставички, втората сигурно е в чантата, не знам, казах ви на 2 пъти платих сметката. 3 сметанки. Тук има един брой кефир, обожавам кефир, бората. Има 2 домата, като мисля, че имам още 3 в чантата, ще погледна след малко. Едно авокадо, имам още едно тук. Един нар, като имам още един, сега ще ви видим. Добре, останалите неща са една свещ, която беше един и нещо, аз всяка седмица взимам свещ. Едно киви, има някъде още едно, просто вече не съм сигурна къде. Едно авокадо, втори номер авокадо. Ето втората краставичка. Купих си такива сиренца, това е бяло сирене. Най-вероятно няма да е като нашето бяло сирене. Второто ройдо. Един пакет броколи, който е почти 1 кг и беше 2 евро и обожавам да си взимам замразени броколи. И си взех 6 неща, които вече са в хладилника, така че няма да ги изкарвам. Но общо това е и ще ви кажа колко пари изхарчих. Първата ми сметка, която платих в кеш е 30 евро и 28 цента. Втората ми сметка е 8 евро и 53 цента. И това колко прави? Не знам, 38 евро и 83 и 81. 38 евро и 81 цента мисля, че прави. Не знам, ще ви изпиша на екрана, ще ги сметна. Но това беше шопингът ни за тази седмица до следващата. Една седмица по-късно и познайте за какво е време. Точно така, за пазар отиваме до El Corte Inglés. Това е супермаркет, който е огромен. Има много неща, направила съм си списък, така че хайде да ходим да не затвори скоро. Вече си купих зеленчуците. Сега отиваме към месата. Току-що се прибрах от магазина и нека да ви покажа какво си взех. На първо място имаме спанак пармезан, 2 пакета, зелени маслини, 2 броя котич сирене, едни пилешки гюфтенца, защото реших, че ще имам пилешки гюфтенца днеска, пилешко месо, един огромен ананас, 3 краставички, рибатон, моцарела, лук, това е сладък картоф, имаме 2 броя нар, едно броколи и 3 лимончета. След това имаме сос от малини, балсамико цвет от малини, не знам какво е това, нещо като сос от нар, само че с малини. Имаме един брой сметана, йогурт, кисели краставички, моцарела, един такъв коктейл, който си взех, 2 броя гъби за миене на чини и тук имаме малко рукола и един пакет тоалетна хартия. И цялото това нещо ми излезе 57 евро и 35 цента, като имате предвид, че си взех ето такъв оцет, сос балсамико, който не си взимам всяка седмица. Взех си тоалетна хартия, която не си взимам също всяка седмица. Общо в този магазин продуктите са малко по-скъпи, обаче пък са доста качествени. И реших, че се опитвам да ям по-здравословно, затова си взех повече здравословни неща, които вдигат цената, но 57 евро. Лимита ми беше 50 евро, обаче просто трябваше да си взема тоалетна хартия и исках този сос и горчица също си взех, така че 57 евро. Ето ме и седмица номер
4. Мисля, не знам. Днеска ще нападаме Lidl. Този път ще си взема списъка, защото не знам дали миналия път си признах, май ме беше срам да си призная, но си забравих списъка и трябваше да се сещам и забравих някои работи, но сега ще ги вземем, няма проблем, нека да ходим, че ще се затвори. Връщам се от магазина, като до този момент мисля, че Lidl е наистина най-евтиния магазин, в който бях. Остана ни да проверим Dia и Carrefour. Аз знам вече кой от всичките магазини е най-евтин, обаче няма да ви издавам. Ще ви покажа какви работи си взех само за 47 евро, коли това е нереално. Сега ще ви покажа. Почвам с тази чанта и имам още една, обаче ще видите какви неща си взех. На първо място си взех ето такива фенси нудли, които са нудли за 99 цента. Взех си бая протеинови неща. Казах ви, че вече се опитвам да ям по-здравословно. Взех си това кремче да го пробвам с шоколад и карамел. Една мита салата, която мисля, че е с рукола и червено-зелен, не знам. 2 краставички. Едно е такова сирене с подправки. Вече, между другото, да ви се похваля, започнах да ям малко чесън и не ми пада кръвното, така че съм много доволна от този факт. Взех си мед, защото ми свърши. Не си взимам всяка седмица мед, просто ми свърши и пия чай. Взех си калмари. Една консерва с маслини. Едни 24 броя кюфтета. Това е нереално. Взех си още един вид месо. Риган си взех, защото няма. Искам да си направя гръцка салата. Успях да намеря и сирене, което се води гръцко сирене. Обаче мисля, че ще е най-приближеното до българското. Имам 2 такива протеинови барчета, отивам за другата чанта. Тя е по-тежка. От тези токсично червените плъшки филенца просто не ми харесват повече. Една грамаданска тиквичка. Не знам, днес съм решила нещо, че ми е гръцко. Взех си сиренце за салата. Много се радвам за тази покупка, наистина. Взех си чай от липа. Тиля е липа на испански език, който не знае. Една комбуча. Това е ферментирал студен чай, защото нали казах, че се прави на хелти. Взех си 500 грама наденички, кърначета. До себе обяснявам колко съм хелти и как съм взела зеленчуци и съм взела кефтета и керначета. Взех си подправка за нудлите, която е с терияки. Може би ще сложа карначета върху тях. Ма не имам такива идеи, напише съм гладна, така че имам бурата. Тази бурата я взех на някаква нереално ниска цена. Беше, мисля, че евро и 27 цента, пък е бая бурата. Нали, то повечето е вода, обаче по принцип е по-скъпа. Взех си прясно мляко от крава, от хладилника, защото тук има 1000 вида. Взех си, те малко са се разбили, но съм си взела 1 литър белтъци за 2 евро. Това просто ще го оставя тук като фан факт. 2 консерви царевичка. Едни чери домати, има и цветни чери. Не са много чери, ама домати. Една моцарелка беше по 80 цента, обаче взех само една, защото вече наистина ми стана много тежка чантата. Още един буркан маслини консерва, обожавам маслини. Един кетчуп, понеже този от Арамаз вече ми свърши. Взех си ето такава подправка за зеки, казах ви, че вече мога да ям чесън, така че се възползвам на макс. Още едно протеиново барче, кремче и това е. Всичко това ми струваше 51 евро и 15 цента. Обаче, като имате предвид, че взех калмари, 1 литър белтъци, протеинови работи, мисля, че е много добра цена наистина. Привет, една седмица по-късно и аз отново нямам храна, така че айдоха ми се напазаруваме. My baby! Напълнихме чантите и сега се прибираме. Ще ви направя тур. Не тур, хол на какво си взех. Току-що се връщам от супермаркет Dia. Днес реших там да пазарувам и искам да ви покажа какво си взех буквално за 33 евро. Това е скандално. Един пътладжан, продаваха ги само така в плик, не знам защо. Взех си топено сирене. Това ми е едно от любимите топени сирена, които го продават в Dia, който идва в Испания. Ви препоръчвам да го пробвате. Наистина беше около евро и нещо и е хубаво. Закотител, който е литър и половина. Буквално е огромен. Взех си една майонеза и сос карамел.
такъв карамелов сироп, който ще си слагам в кафето. Той беше малко по-скъп, той беше около 3 евро, обаче е много гъст, ще ми стигне за много време. Тази седмица реших да си взема два вида кайма, едни свински кюфтенца и една свинска кайма, която не е на кюфтенца. Просто напоследък ям повече кайма, това ми се еде, нещо се разболявам и няма да си купувам месо само за видеото, просто защото трябва да го хвърля, а не е правилно. Въпреки всичко имаме два вида месо, нищо, че със свинска кайма. Имаме 2 опаковки месо. Взех си едни бисквитки Лото, защото всяка седмица идва жена да ми почиства стаята и винаги оставам по нещо да хапне и по принцип оставам такива бисквитки. Са много удобни, защото са на такива пакетчета и във всяко пакетче има по 2 бисквитки. Нещо, което обожавам, са замразени картофи. Взех си 1 кг. Това ми е едно от любимите ястия. Нещо, което не знаете за мен. Мога да ям всеки ден замразени картофи на микроволнова. Обожавам просто. И това мисля, че или са замразени зеленчуци, или е някакво ястие. Не знам, трябва да го сложа в фризера, защото започна да се размразява доста. Взех си един кетчуп, защото ми е на свършване. За други зеленчуци си взех една краставица. Ако се чуете защо една краставица, просто не е толкова хубава, не ми се видя много добро качество, малко е мека. Ще си я изям днес и може би утре други ден ще мина през някое пазарче да си взема още 2-3 краставички. Взех си една тиквичка, която ще ми стигне за седмица, даже може и да ми остане. Имам една опаковка домати. Ако се чуете, за първ път си взимам домати в опаковка. В опаковка изземам само чери домати, обаче хора, просто вижте ги колко добре изглеждат доматите. Просто изглеждат наистина много добре. И си взех половин килограм ягоди, които миришат уникално. Бяха 2 евро и 30 цента. Хора, спирам. Последните работи, които си взех, са моето любимо сирене, който в Испания струва си да го пробвате. Аз обичам най-много да му ям черната част. Наистина на мен ми харесва. Едно пепси без захар и това е, не знам, някакво сирене с протеин или просто скир с протеин. Не знам, просто ми хареса и реших да го взема. И си взех 2 броя ментос, единия го изядох вече. Но това е всичко, което си взех за 33 евро. Мисля, че честно казано е много добре. Стана ми да си взема за седмицата прясно мляко, което си купувам веднъж на всеки 3 дена, може би, защото просто пия всеки ден мляко с какао и кафе. Обожавам мляко с какао и краставички от пазарчето, което няма да ми излезе повече от 2 евро. Всичко, защото млякото е ефтино. Ще се видим другата седмица, когато ще пазаруваме в Карфур. Оле, бебес! Днес е ден за пазар. Игнорирайте мъжния ми вид. Връщам се от фитнес, но първо ще мина през магазина и след това ще се оправя. Така че нека да ви взема с мен до последния магазин, в който ще отидем, Карфур. Мисля, че в крайна сметка наистина има бисквити в тази кутия. Току-що се връщам от магазина и нека да ви покажа какво си взех. Ако ви говоря носово е защото съм болна, но искам да ви покажа всички работи, които си взех. Имам 2 торби и си купих наистина доста неща. Първото нещо, което си взех е мляко. Имам 4 четки за зъби, които бяха 1 евро, така че няма да ви ги махам от цената. Имаме кайма, която беше 5 евро и 39 цента. 3 доматчета, маслинки. Аз другата седмица се връщам в България за седмица и половина, 2 седмици. Затова имам малко останала храна, която трябва да изям и не си взех много неща за ядене, защото просто не искам да хвърлям храна, само за да ви направя видео. Цените все пак са ориентировъчни. Като дойдете в магазин в Испания, няма да ви излезе точно толкова, може да ви излезе по-малко, може и повече. Зависи дали си купите повече неща или по-малко. Взех си протеин, който ще ви изкарам от цената, защото предполагам, ако идвате на почивка в Испания, няма да си вземете протеин вие. Имам свещ, имам още една свещ, която може би е в другата чанта. Понеже, както ви казах, се връщам в България, съм взела от любимите ми бисквити на брат ми. Взела съм му 3 възможни вида. Бели бисквити с бял шоколад, черни бисквити с бял шоколад и бели бисквити с кафяв шоколад. Тъй като няма да ви ги изкарвам от цената, защото ако идвате на почивка в Испания, е невъзможно да не си вземете глупости от магазина. Следващото нещо е интересно. Взех си миди.
цял пакет бяха около 5 евро, мисля, че 800 грама миди, 5-6 евро бяха. Аз обожавам миди, нямам търпение наистина да си ги изготвя. Следващото нещо, което също ще ви изкарам заедно с протеина, само тези две неща няма да ви ги смятам в цената, е един шоколадов сос с без захар, защото предполагам, ако не живеете тук, няма да си вземете. Взела съм си писто. Това е типично испанско ястие. Взела съм си за него и тиквички и пътладжани и е много хубаво, много ми се е дояло и си взех това, мисля, че е само соса. Така че нямам търпение и него да си го сготвя. Ето я и другата свещ, която ви казах. Взех си тампончета за грим и течен сапун. Това са всички неща от тази чанта. Започваме и с следващата. Първото нещо са такива кърпички за дамите. Имам такива оризовки. По принцип си взимам от големите пакети, защото идват по-изгодно, обаче ви казах, че следващата седмица заминавам за България и ако взема голям пакет, няма да ги изям и ще изсъхнат, а не искам да хвърлям храна за видеото. Взех си 1 кг паея, защото съм болна, мързи ме да готвя и днес, утре и други ден може би ще ям паея, обаче много обичам, така че защо пък да не. Взела съм още 3 работи за брат ми. Тези две са сладки, тези две не съм ги пробвала. Имат вкус на хамон. Това е нещо много популярно в Испания, обаче забравих как се казва. Като хрупанки са и се надявам да му харесат. 150 грама шунка. След това си взех грозде. Аз обожавам грозде, обожавам много плодове, обичам като цяло, освен тия странните личита и маракуя. Но всички типични плодове ги обичам и много се радвам, че си взех грозде наистина. Ето ви ги двата пътладжана за пистото ми. Един пакет салата и 2 тиквички. Всичко за това нещо ми излезе 69 евро и 69 цента, като сега ще ви изкарам. Протеина мисля, че беше около 16 евро, 15,90, а пък този сос беше около 2-3 евро, сега ще видим. Без протеина и соса излиза точно 50 евро и 80 цента за всички тези работи. Като си взех миди, взех си 1 кг пая, така че мисля, че е добре. Видеото приключи, вече имате статистиката и цифрите. Най-евтиният магазин излезе Диата. Аз това го знаех, но просто лично според мен Диата не е най-качествена храната, особено месото. Ако искате да си купувате плодове и зеленчуци, е страхотен вариант, защото наистина са качествени, особено спрямо цената си, но наистина месото не го препоръчвам. Трябва да го издете или на същия ден, или на следващия ден. Аз избягвам да си купувам месо оттам, просто защото наистина се разваля много бързо. Може би това е знак, че или не е хубаво месото, или пък е истинско. Наистина не знам, аз живея в поколение, в което истинско месо почти няма, но това е друг въпрос. Лично за мен цена, качество, най-добрите магазини, от които може да си пазарувате, са или Carrefour, или Lidl. В Carrefour имате абсолютно всичко. Не съм сигурна дали в България има Carrefour, понеже аз живея в Асеновград и в Асеновград нямаме Carrefour. В София не съм сигурна, но наистина в Испания има абсолютно всичко в Carrefour. Мегамаркет. След това имаме Corte Inglés. Кучето ми нещо се възмущава. След това имаме Corte Inglés. Corte Inglés, наистина качеството на продуктите е много високо, но и цените са му доста скъпи. Не само на месото, ами като цяло на всички продукти Corte Inglés са малко завишени цените. Интересно е да отиде да се види, защото е огромен. Наистина е огромен магазин. Имате техника, имате готова храна, имате всичко. След това Меркадоната. Меркадоната, аз го обожавам. Любимите ми продукти са в Меркадоната, но честно казано, според мен лично са малко по-завишени цените, защото просто е много популяризирано от туристите и с причина. Има много интересни неща. Ако сте туристи, заслужава да отидете. Аз не съм турист и пак ходя до Меркадона, така че класацията на видеото е такава. Dia, после имаме Lidl, оттам си купих много работи. Имаме Aora, след това Carrefour, Меркадона и Corte Inglés. Ако аз трябва да ги нареждам като човек, който живее в Испания, качество-цена, бих наредила магазините така и бих пазарувала от тези магазини. Lidl и Carrefour на едно ниво. След това имаме Dia и Aora на едно ниво. Меркадона, даже Меркадона бих е сложила преди Dia и Aora, просто защото наистина много обичам и като цяло местата са им хубави. И разбира се, на последно място El Corte Inglés, защото просто наистина там е доста скъпо. Надявам се видеото да ви е било полезно. Беше ми приятно. Hasta pronto, bebés!